4 месеца след първото видео на бебето в жълто, отново сме тук. С този епизод, хора, завръщаме играта, тъй като има хелоуински апдейт. Нали, той мина преди няколко дни, но просто тогава не бях в България и не знаех, че тази игра има такъв апдейт. Така че днес ще я започнем, а пък другият път ще я довършим. Разбира се, ако желаете да гледате следващото видео, възможно най-скоро, не забравяйте да жмите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да започваме! Уля-ля! Погледнете само какво са направили в къщата! Има дукчета, паяжини, тиквички! Чакайте малко, нека отворим това нещо. Беше за спаунване на играчки. А какво е? Аха, да му дам да цоцка. Давай! В устата! Ма що не? Ама, виж! То ти е като USB! Трябва да ти го пъхнем! Не иска! Насра се веднага! Нещо си е контузило коляното. Трябва да му дадем да пие вода. Добре! Малкия Сашко как се изкриви? Ти що си изправи, бе? Кой ти е дал право да си изправяш? Чакай малко. Искам да те кача на лампата. Опа. Ай, застани, бе. Яба. Добре. Ау. Ма той има разстояние от стената. Добре. Искам да му дам да пие вода на някакво по-интересно място. Или там млекцето, каквото е, не знам. Ау! Фризби, дръж! О, извинявай! Може да те замерям с яйца? Това не знам дали го пробвах. Ей, минава ти през главата. Бах ти пластелинената глава имаш. Така. Дай да ти стопли малко млекцето. Опа. Така. Да го загреем. А! Добре, не очаквах да гръмне толкова бързо. Очаквах да го стопли наистина. Взимай! Щастливо си! Маняк, тебе миналия път мисля, че те вкарах във фурната. Къде мога да те вкара? Оч! Видяхте ли му очите? Това не ми хареса. Що му гледаш така ти, бе? Ако те заме... Ще ти залепя устата с хляб. А така! What the fuck? Добре, това не очаквах да стане. Давайте да го преобуем. Опа. Взимаме новия памперс. И малката чебурашка изчезна. Къде отиде ти, гад мръсна? Ще бягаш ли? Какво да взема, за да ти го счупи от главата? Их, не мога да взема тия книги. И вазата. Деми ти скара късмет. Така. Ма я не ме гледай изобщо с тия големи очи. Въй, хора, не се бавам, искам да му ги извадя с вилица. Има ли вилица? Ох. Май няма. Има черпак. Не мога ли така да му бръкна отвътре и да го извадя това око? Фраз. Ей, не мога да го изстрелям. Пу. Да му се не види. Айде, сменяме. И, хепи бебе. Ама то май пак пръдна. Не знам. Айде да го откараме горе. Вкарваме го в леглото. Малко го изтропах, де, ама... Книга с история. Ох, това не го помня са откъде се взимаше. Къде беше тая книга? Това не може ли ти го прочета? Или това не е книга? А книга е. Дъръбъра с точа дъра. Виж са, аз ти я разкажа накратко тая история. Няма да се водим по това какво пише. Имало едно бебе с гадни очи като твоите. И една зла котка разбрала, че бебето има такива впечатляващи очи. И какво станало? Котката завела бебето до този модерен душ. Нищо, че е фонтан. Котката се опитала да удави бебето, обаче той избеснял и взела една пръчка, с която се опитало да убие котката. И край. Така, бебето си е запазило очите. Въема, те направо му залепнаха. Така. Айде.
Отиваме малко да погледаме телевизия. В 12 часа най-вероятно няма да е точно телевизия, но сядаме да погледаме. И какво дават? Ехе, той моя заспа преди да е превключил. Добре, че е малкият чочко да ме събуди. Вратата се отвори сама. Къде изчезна тая малка гадина? Ехо! Секретен ключ? Той беше май за едно оръжие, не съм сигурен. Какво правиш тук, бе? Как се изтъркана? Ще изчупи и другото коляно, казвам ти. Ела. Леле, ма не ме гледай така сърдито. Бомба! Така да е. Бомба в леглото. Ей, сега трябва да дадем плюшена играчка. Вземи таз овца. Опаля. Ама я не ми я ритай, че ще ритна главата. Казах, ще вземеш овцата. Сега. Ей. Малък пустиняк. На 21 ли ще си играем? Хубаво. Това ли беше? Не, значи е котката. Мац. Ай, лягай. Като се върна да не си мръднал от тука. Така. Можем да... Ти какви номера пак ми въртиш, бе? Заспивай. Пах ти гадината проклета. What? Има ли дупка? Не. Дали мога да я завърна бебето върху главата? Влез. Може би то в момента е в анимация, защото не ми дава да го пипам. Нищо. На сутринта ще се опитам да му завра главата вътре. Айде, лягаме. Опа, този път заспахме успешно. И започваме с нощ втора. Трябва да вземе бутилка от хладилника. Кво? Къде изчезна, бе? Оле, заключен съм. Моля? Ела тука. Как се озовава в шкафа? Давай, лапкай. Стой сега. Шиш! Е, това е ненормално. Маняци, току-що превърнахме бебето в много-много демонично бебе. Погледнете как му стана и долепенката. О, не. Това вече определено ме плаши. Мале, чакайте, че забравих, че това нещо бяга. И ме стресна. Добре, тука те затварям. Абе, казах, че те затварям, бе. Ох, малката гадина не спира да бяга. Аз мисля, че тука ми трябваше оръжието. Къде беше обаче то? Тази тук стая. Стой! А! То само се удари. Добре де. Оръжието явно не ми трябва сега. Зави му се свят. Ела тука, бебе. Сменяме ти памперса. И отново трябва в леглото, бе. Много бързо днес. Видяхте ли го? Показа своите демонични сили. Ох, пак ли трябва да ти чета същата приказка? О, не, този път е за заеца. Но заец, но погоди. Онова бебе, което се опитало да убие котката, сега пак си намери зайче.
и си вика колко ли вкусно ще е на тиган. Спокойно, няма да го готвим. Спокойно. Погнат го само. Добре. Зайче. Хихи, всичко е точно. Продължаваме. Няма да го готвим, разбрахме се. Добре. Взели сме си го вкъщи. Опитали сме се да му направим черна магия. Така да е, момичето се опитало да му направи черна магия. И край. Заяц е избягал. Бах ти, тихваря мръсен. Едно ти се спука тиквата. В буквалния смисъл. Сядаме. Ехо? Тостер? Охо, идеално. А! А как стана? Така. И отново. Да погледаме телевизия. Или ще заспим. Нещо много бавно заспахме днес. И е време за нощ трета. Която започва с... Аха. Тък му щях да седна пак да гледам телевизия, обаче бебето се разрева. Я ела, тука ти малък кълпазанин. По-кротко. А така, в боен режим. Виж. Вземи себе си. Леле, направиха 69. 69 с бебета, това не го бях виждал. Сега трябва да му направим ядене. Стой. Къде отиде тостера? Е да му се не види. Преди малко ми го доставиха. И аз вече го изгубих. Добре. Яйцето. Аха. Аха, ето го тостера, така филийка. Яйце. Ама върху филийката е яйцето. Е, добре да е, навсякъде. Малко лук. Да му мирише. Гъби. Саламче. Яба, това ще стане много вкусно. Кашкавал. Киселя краставичка. Накъде без нея? Доматче. Аз прияде ми се. Надявам се да нагледате този клип гладни. И му правим тостер. Що гръмна бе? А така ли трябваше да стане? Не си го спомням така. Млекце. Добре де, с мляко. Аз съм забрал играта. А я играх преди 4 месеца. О боже мой. А бебе, да не е алкохолик? Къде отидох? Ух, маре, помислих, че умирам. Лабиринт. Невероятно. Топ бих казал. Сега ще си изгубя в хладилника. А. Задъра къпа, бебце. Не ме убивай. Видяхте. Демона в тебе се показа. Яш. Насран демон. Тиквар мръсен. Заставай тук. Ще те застрелям или ще те убия с макетата си. Ей! Пиво, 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 пиво. Лапай пивата.
миниатюрата. Не знам какво ти се лапа повече. Ох! Ова, бай! Застрелях, тей! Мах, мизерник! Въй! Той подчупи цялата къща. Таралясник такъв. Сега той на мен ще чете приказка, така ли? Това не ми харесва. Здравей, бебе! Ау! Ау! Правилната плюшена играчка! Тук има ли правилна в момента? Ето, играй шах. Не искаш шах да играеш. Пусти на мръсна. Добре. Пъти на лойката трябваше да е това. А, да. Продължаваме с историята. След заеца си намираме овца. Ау. Тук започва да се превръща вече в нещо много лошо. Това бебе откачило и направо захванало да яде овцата. Олеле боже, изяло я без да му мигне окото. И край на историята. Беше откачено. През март месец 2023 излиза The Black Cat. Така че очакваме го. Останаха ни още две глави, които са допълнителни. Така че ако желаете да ги гледате следващия път, знаете, чупите лайк бутона, оставяте по един коментар и се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!